Европейската комисия прие насоките на Европейския съвет за продължаване на преговорите по оттеглянето на Великобритания от Съюза. Главният преговарящ на Европейския съюз Мишел Бърние съобщи, че се предвижда договарянето на преходен период, който ще приключи на 31 декември 2020 година. До тогава Великобритания ще трябва да прилага законодателството на Европейския съюз, без да участва в неговото приемане. Очевидно, Обединеното кралство, както самото то пожела, ще стане трета страна на 30 март 2019 година и повече няма да участва в институциите на Европейския съюз. Какво представлява това в резюме? Великобритания ще се ползва от всички предимства като член на общността, от всички облаги, но ще споделя и задълженията на единния пазар, митническия съюз и общите политики, по време на преходния период, който смятаме да продължи до 31 декември 2020 година. Срокът желан от Европейския съюз съвпада с края на сегашната 7 годишна бюджетна рамка. Към тази дата ще се изминали близо 19 месеца от напускането на съюза, което би трябвало да се случи в края на март 2019 година, ако Лондон не се опита да промени графика след поражението при решаващия вод в парламента. Бърния отбеляза още, че според насоките Европейския съюз е открит бъдещите отношения с Лондон, освен търговията и економиката, да обхващат също борбата срещу тероризма и международната престъпност, както и сигурността, отбраната и външната политика. Той уточни, че повечето от бъдещите споразумения ще подлежат на ратификация от националните парламенти в страните членки. По думите му, темата за економиката ще бъде само глава в бъдещото споразумение. Главният европейски преговарящ не отвърли възможността Великобритания да преговаря по двустранни договори в преходния период.